ранни плодове и зеленчуци на пазара, но не съвсем, предимно внос и то на по-високи цени. Затова предупреждават производители, след като голяма част от овошките били унищожени заради измръзването през миналата седмица и завърналата се зима. Така в началото на пролета българските потребители рискуват да останат без български плодове. В същото време контролните органи започнаха едни проверки. Твърдят, че са за нитрати в салатата, както и за непозволени химикали в плодовете и зеленчуците, които пазаруваме. На какви цени, с какво качество ще бъде продукцията по пазарите този велик ден? Проверка на Георги Георгиев в рубриката «На твоя страна». Здравейте от един от столичните пазари. На прага на великденското пазаруване ще проверим има ли пестициди в плодовете и зеленчуците, които купуваме, както и има ли нитрати в салатата, която търговците ни предлагат. Най-често количеството на нитратите е по-високо при листните зеленчуци. В списъка на опасните влизат марули, салата айсберг, рукула и спанак. В началото на сезона на пролетните плодове и зеленчуци производителите предупреждават, че можем да останем без българска продукция заради щетите по реколтата от ниските температури през миналата седмица. Колко ще плащаме за плодове и зеленчуци тази пролет и какво е качеството на салатата, която купуваме, гледайте. Броени дни преди Великден с Моника Папазова преглеждаме цените и качеството на основните плодове и зеленчуци от списъка за празничната трапеза. Тук на пазар специално при нас малко по-високи. Но ако, примерно, сме предвидели в менюто тази вечер да присъства свежа салата, ще си купим. Тъй като има малка дъщеря, повече следи за качеството, отколкото за цените. Притеснена е, че в началото на пролета нитратите в салатата могат да са повече от позволеното, но признава, че като потребител трудно се ориентира има ли химикали в плодовете и зеленчуците, които най-често купува за семейството. Предимно гледам на външен вид, ако изглежда добре, взимаме. За да проверим има ли нитрати в великденската салата, тръгваме на пазар и купуваме някои от най-актуалните за сезона зеленчуци. Без камера като таен клиент купуваме от Сергия от един от столичните пазари маруля, пресен лук и краставица. Продуктите ще тестваме с помощта на доктор Сергей Иванов от Центъра по биология на храните. За целта използваме така наречените полеви тестове под формата на лентички, с помощта на които всеки потребител може да прецени има ли нитрати над нормата в салатата, която купувам, още докато е на пазара. Това са тези наречените ориентировъчни скринингови тестове, които показват риск от наличие на повишено количество нитрати. Черното отсветяване значи наличие на нитрати на определено количество. Тестваме последователно трите закупени от нас зеленчука. Първо марулята. Вземаме едно парче салата. И от тази салата, мога да стискам малко сок, трябва да пусти около минута и стане червено. Продължаваме теста с краставицата. Изтискаме колкото може повече сок и чакаме да видим дали ще се отцвети в червено. Много слабо отцветяване, което може да сравним с предишното от зелената салата. Проверяваме за нитрати над нормата и при зеления лук. Виждате, че не се отцветява. В края на експеримента отчитаме резултатите от изпитванията с полевите тестове. Виждаме, че имаме силно отцветяване при марулята, по-слабо отцветяване при краставицата и липсно отцветяване при зеления лук. В марулята има така доста сериозно количество нитрати, в краставицата малко, а в зеления лук нитрати отсъстват. През миналата година нитрати над нормите в зеленчуците на пазара не е показала нито една от взетите от инспекторите от Агенцията по храните проби. 12 проби, спанак, рукула, айсберг, градинска салата. Всички анализирани на случайен принцип от търговска мрежа. Листни зеленчуци са без отклонения. От години назад не се е случвало на пазара да се засекат зеленчуци или плодове, които да са с изключително завишени количества нитрати или пестицидни остатъци. За тази година тестове за опасни салати от официални контрол те първо ще се правят. За април месец имаме планирани такива проби, така че предстои вземането им. През последните години от активни потребители също внимателно проверяват за химикали в салатите. Последният им тест показва замърсяване не само с нитрати, но и с бактерии при част от листните зеленчуци по пазарите. След изпитване в лаборатория на 18 продукта, нитрати са открити в 17% от пробите, а ешерихия коли в 61% от тестваните салати. Много често зимните листни зеленчуци се гледат върху компост и с това се прехвърлят много опасни микроорганизми върху тях. Все пак това са храни,
които се произвеждат и идват от полето. Някакво контаминиране би могло да се случи, но не би следвало да тревожиме потребителите, защото това са изключително изолирани случаи. Когато нитратите се превърнат в нитрити, те вече са токсични и могат да са опасни за здравето, ни предупреждават експертите. След попадането на нитратите в организма човешкия, те се превръщат в нитрити и се свързват с хемоглобина. Тоест, нали, започват едни такива реакции, които не са благоприятни за човешки организъм. Кумулира се този ефект, не може да бъде от еднократно поглъщане на продукт, който е с някакво завишено количество. Затова и специалистите съветват да избягваме побледите и загнили зеленчуци, когато пазаруваме. Листата не трябва да са с дупки, с загнивания. Трябва да избягваме салати, цепте в пръст. Контролът е визуален. Те трябва да са здрави, чисти, без признаци на развала, гниене. Като съвет е да се белят краставиците при употреба. Тиквичките, репичките и доматите също трябва да се белят, а поувехналите и пожълтели листа на салатите да се отстранят, съветват още експертите. Сред най-честите грешки е след пазар зеленчуците да се остават в нейлонови турбички, тъй като при запарване или висока температура нитратите се превръщат в по-рисковите нитрити. Листните зеленчуци се мият доста обилно с вода. Така препоръчваме, особено ако така е имало пръст по салатите, накисване по половин час във вода с някаква киселина. Най-лесно е използване, примерно, на лимонина киселина или на оцет. И още едно правило, листни зеленчуци не се дават на малки деца до година и половина-две. Проверки ще има и за пестициди в плодовете и зеленчуците, които купуваме. Това, което се внася от третите държави, масова практика е да се използват препарати за растителна защита, които не са позволени. Ползват се в такива обеми и количества, които не са здравословни. За тези храни се извършва граничен контрол. Вземат се проби от всяка пратка, пробите се анализират, докато не излезнат резултатите, партидата не се разпространяват. Всички проби от границата пътуват към лаборатория в София. Неотговарящи има, но високи отклонения от нормите не са открити. За миналата година за София град има само една несъответстваща проба и тя е на греб с произход Турция. Тази пролет потребителите са изправени и под друг риск – българските плодове да изчезнат от пазарите, а на тяхно място да дойдат вносни на по-високи цени. Синан Вейсал отглежда близо 700 декара с овощни насаждения край Русе. От градините му към пазара всяка година тръгват тонове череши, кайси, праскови, ябълки и круши. Но не и тази пролет. Като го отворим, тре празно, вътре черно. След ниските температури от миналата седмица, голяма част от добивите са унищожени. Най-сериозно е положението при кайсията. На места градините са компрометирани на 100%. Ранните череши са много зле. Чти там няма да има добиви. Такова осланяване и такива измръзвания последните 10 години не е имало. Вървиш и ти гледаш, всичко е пожълтяло, то е като опърлено, като опарено. Имаме региони, в които над 100% са щетите. Затова и тази пролет можем да останем без български ранни плодове на пазара, предупреждават от бранша. И не изключват това да доведе до рязко поскъпване на първите за сезона плодове. Пазара вакуум не търпи, вероятно ще бъде заменена с известно количество внос продукция. Когато няма българска конкуренция, търговците се адаптират и ще има висока цена. Със сигурност няма да останем без плодове. Въпросът на каква цена и въпросът на какво качество. Помощи от държавата няма, а за страховките покриват щети настъпили след 20 април, разказва си нам. Трябва човек да е мазохист, за да се подлага всяка година на едно и също мъчение. Така рискът вносните плодове и зеленчуци трайно да изместят родните от пазарите е огромен, предупреждават производителите. Очаквам и вашите сигнали и предложения за теми. Пишете ни на Facebook страницата и имейла на рубриката На твоя страна. Да, доста е полезно видео на Жоро. Вече тия марули, като ги гледам, ще ги гледам по-особено, със сигурност.